Абе, не му се изпратвайте много. Ще разказвам и на нашите. Даже ще гледат и филми. Сега? Ами сега гледаш, гледай сега. Така. Сега, тук като стигнала, тук зарязваш и почваш да я дърпаш като тез. Като тези слонините я дърпахте. И почваш да режеш по кокала. То можеш и по-нагоре, ама манател, няма кажеш на баба си. Може, да, ай. До врата, догоре, докъдето можеш. Давай. То там е врат. Този врат се готви отделно. Да. Почвай го, Доре, почвай. Няма... Ако сбъркаме, Локал Фонд продават рибите. Тук ли го кълцам? Да? Ами дърпаш си. Да, тук ти зарязваш и тук ти дърпаш. Така, давай. Чакай сега, тук. Чакай, тук. Виж тук колко... Да. По принцип рибицата може да не режеш. Така с пръст. Така с ногти може да го... Виж ли, тя си излиза. Там където ти за пецъл го срязваш. Да. Че лоджията гърми. Така. Тук режи, бе, от тук срязвай вече. От тук срязвай нататък. Не, в началото, защото тя иска да го извади, да го отделим. Ама и аз не знам. Натискай тук. Добре. Тук се режи сега. Виж ли ето с ципа къде? Да стане качалче. Така. Сега само с дърпане няма стане обаче. Трябва да... Че тя рибицата е нежна. И са къса. Това си го помня. Ма предния път по-лесно май беше. Този път аз тук много закучих. Помей го виж надолу. Така, Доре. Така. Чакай, тук си пъхни сега. Да, тук режи сега, че то тук надолу. Явно с кокалите се е сраснало. Ножа ще ти трябва по принцип с цялото време. През цялото време ще ти трябва ножа. Тук. Не, той си го остави, не ти трябва. То тълен, че не е част от рибицата. Вече не. Добре. Нищо бе. С ногтите нататък. Виж, от тук е. Аз съм наляво. Не ми е удобно на така. Слушай ме, ти първо е така напълно. Да не става някакво. Аз нямам. Чакай, Дорче. Дай. Чакай. Давай тук.
Не знам защо цялата работа ме забляха краката. И мен ми... То ти трябва да основа. Давай, аз ще ти дърпам. Доре, Криси, хвани да я дърпаш. Дърпай рибицата, Дорето да е със свободни двете ръце, с едната да подпъхва там. А така. Ай, може да се дърпаш. Чакай. О, тук с този нож до моята ръка. Този нож е най-опасния. Много остър. Чакай, не дърпа то. Аз не знам. А така. Вандали, изроди и канибали. Не знам, ама аз съм толкова мазна. Нищо. Ще ти имам спомен. Тогава ще го ставя тук само за клани на прасета. Амаре, грижи вече, Крисе, Доре. Виж дядо ти къде го... виж как го сряза. Дядо ти тъй го сряза. Айде. Давай, почвай. Рязай го и си готова. И сега кокалите. Най-сладката част. И на Кристиян ще дадете ли един кокал да се реже? Много яко. Не, видиш колко в средата. И се чувстваш хълк, защото си срязал кукъл. А той е много мек. Ай, готова си. Айди, Откъсвай го и готова си. Айде, носете на баба си сега. Така. Сега почвате. Ето и Доре. Ето и махни. Почва да го така по кокала. Махай му. И вече е готово. Даря, ела тук. Как по кукъла, бе? Така по кокала махат. Няма бе, чакай бе. Това бе цялото трябва да се махне. Не, чакай, те си го срежат кокала сега. Само трябва да се махне това. Дядо, оттам командва е парада. Дай ножа тя да го прави сега. Кога се научат? Значи, деца... Доре брата, дядо. Както иска да го среже, давай по ребрата. Тя не може да среже ребрата. Така че... Той до реб. Тук. Да, до ребрата махни, да го махнеш. Близо до кокала. Давай им шанс да се научат. Така. Те като се научат, още занаят още 50-60 години ще е жив. Поне ще го разказват. Ще пеят песни за него. И какво сега? Има кокъл. Махаш го и го таковаш. Така, и го слагаш в тенджерата. Готово. Тук пак по същия начин. Ема той няма да го махнем сега, той трябва да го махнем. Не, те са щупени, те сега от тук трябва да го срежат. От Да тук. го обърнем обратно. Добре, обърнете го, айде. Дай сега. Чай само да... Дай тук на клипър жога. Бялото там, карай. Той червеното? Той как се маха сега? Може да го махате. Дай. Ама... Ох, Може и да го махате. той няма да го махам. Ще го обърнем, ще го чупим. Урязвах го. Давай, не. Ти забравяш, бе, дядо. От тук надолу. Давай, ето. Та-на-на-на, ще свирям на пияно. Натискай към. Варвари. Ужас. Много гадно. Има хора, които ще получат травма за цял живот от това нещо. Не се маш. Кристияна е едно от тях. Тя Умирам за живот. Тя не обича. Крися, ти този път не се снима с сърцето, с... Ами, защото може да ги... Че увеличи старите. Принцес. Дай да го обърнем обратно. Айде, обръщайте го сега. Дядо и не ще да ви даде да си... Ама отзад нема и сега вижте и режи. Ай сега давайте. Като риба. По две. Айде, почвайте по две. По две. Къде бе? Какво беше? Ето ме дядо, от тук почва нататък. По две. По две. Е, тук. Брой две. Не, тя ще такова. Е тук сега. Е тук се режи.
Чакай, чакай, тя ще го направи, тя ще го направи. Едно, Его, един кокъл, втори кокъл. По два кокъла. По два кокъла. Буцкай направо, натискай силно. Така. Те на два А, така. Чакай сега, чакай сега. Не, ама ай то щупете има го. месо. Щупи го и го режи. Нека ги нарежи. Чакай сега. Давай сега, почвай да режеш. Може да. Тук какво беше то? Тук мекото му търси. Чакай сега, чакай. Дай само да ви покажа. И тъй, фани го той. И готово. И тук срязваме. Готово. То мекото Ай. тук беше мой. Направи си ги на ивици. Ай сега. Режете си две. Едно, две. Ей тук. По две, да. Това кокала да остана от другата страна. Така. И после, те като са щупени, Какво беше? По средата ли? хичин ти дава този човек. Дай малко тя да се потруди, бе. Няма сила. Ама и ще се научат, бе. Как се научат иначе? Ще намери челън. То тук не се прави с сила, прави с челън. Това хрущяла трябваше малко сила. Режи. Така. Тъй доре. Режи това да не гледам. Аз реших, че мога да напълня. И тук. Крися вари ти такова е. Ето и месце мога го срежеш. Ето и мога го срежеш. Ще разгубя там, ще разтъква. Той ключа там ли? Там Аз ще отпусна веригата. Давай. Аз ще го правя, не се цапа. Абе, не бой се. Отпусни я, наистина. Отпусни, да. Давай сега. Добре, ето и мога го изрежеш както тя го изрежа. Ето и месо. Ето и да не е на това. Така, по кокала. Така, давайте. Я ти поне снимай. Що да? Снимай. Те стоиш. Аз не помагам. Те стоиш. Храня котките. Имам работа, храня горе. Ило. Гледа гарги. Имам работа с гледа гарги. Така. Добре, ти като си левачка, оттам ще почнеш да те режеш. Давай се, тук като си режи си той, защото така не ти е удобно. Те дялото ти работи като за десняк. Тъй не те разбраш. Така. Ай сега тук брой 1, 2, 3. Тук или тук? Едно коро, второ. Давай. Да, там на него. То трябваше да отидеш на... Не, я при Дора върви, на нейното място. Дора. Аз съм готова вече. Защото тя като е левачка трябваше на твоето място. Ари? Да. Така. Това ли? Не. Чакай малко. Така. С ножа. Така, браво. Така. Чакай да им се. Чакай.